Новините в интернет. Радиоварна.бнр.бг. Фестивалите. Музикално пътешествие из европейските градове. Фестивалите. Едно предаване на Радио Варна за музикалните празници на Европа. Всяка неделя от 19 до 20 часа. С Пламена Цонева и Руми Петрова. Уважаеми слушатели, аз съм Руми Петрова, отново сме заедно в ефира на Радио Варна в предаването Фестивалите. С нас е музикалният редактор Кремена Георгиева. Всяка
Всяка година на 14 декември Националното училище по изкуствата Добри Христов във Варна отбелязва патронния си празник с традиционния вече концерт на избрани ученици, солисти и ученически състави в фестивален и конгресен център. Днешното предаване е своеобразен отзвук от този празник. Ще си припомним факти от 68-годишната история на училището и ще слушаме изпълнение на талантливи ученици, чието записи осъществихме в концертното студио на Радио Варна специално за предаването. Започваме нашата музикална програма с прелюд от първа соната за соло цигулка от Йохан Себастиан Бах. Изпълнява Александър Заиранов, цигулка от 6-ти клас. Вие сте на вълните на Радио Варна. В предаването Фестивалите днес отбелязваме патродния празник на Националното училище по изкуствата Добри Христов във Варна. Училището е създадено през 1944 година като музикално училище и е първият държавен музикален институт в град Варна. През 1956 година
С указ на Президиума на Народното събрание училището получава името на бележития музикален педагог, критик и композитор, радетел за национален облик на музикалното изкуство Добри Христов. Занятията започват официално с 4 редовни преподаватели и 11 лектори. Първите редовни учители са Христина Стоянова, преподавател по цигулка и дългогодишен директор, Найден Найденов, преподавател по теоретични дисциплини и пиано, Мила Михайлова, преподавател по пиано и Веселина Зафирова, преподавател по солово пеене. Те носят елитен европейски дух и възпитание и демонстрират своя талант не само като преподаватели, но и като изпълнители пред варненската публика, като заявка, че оказаното им доверие приемат с чест и отговорност. Това става с концерт при тържественото откриване на училището на 25 февруари 1945 година в залата на Варненския драматичен театър. В програмата Христина Стоянова изпълнява Шакона от Витали, Веселина Зафирова – ария на Мадам Бътерфлай от едноимената опера на Пучини, Мила Михайлова – първа балада и революционния етюд от Шопен, а Найден Найденов дирижира увертюрата Егмонт от Бетовен в изпълнение на симфоничния оркестър на Отечествен фронт. А сега нека чуем трета част – рондо из клавирно трио в сол мажор от Волганг Амадеус Моцарт. Изпълнява клавирно трио Векара в състав Каролина Койнова от 10-ти клас пиано, Ралица Богданова – цигулка и Калоян Русев – виолончело от 9-ти клас.
Посещаването фестивалите продължава с исторически бележки за първите преподаватели основоположници на музикалното училище във Варна. Христина Стоянова е душата и сърцето на училището, организатор и откривател на талантливи ученици и педагози. Заради нея идват и остават на работа Владимир Семерджиев, Илия Делев, Васил Димов, Емил Димчев, Светослав Марчинков и други видни музиканти. В продължение на 16 години Христина Стоянова ръководи като директор колектива на училището. През това време се сформират различните специалности – клавирна и струнна група, солово пеене, духови и ударни инструменти, ансамбли, хор, оркестър, задължително пиано, музикални, теоретични и общообразователните дисциплини. Веселина Зафирова се утвърждава още в първите години като висококвалифициран вокален педагог с заразяваща енергичност. В продължение на 30 години от нейния клас във Варненското училище излизат голям брой подготвени за оперните театри певци, солисти и артист-хористи, като някои от тях по-късно стават лауреати на наши и международни конкурси. Веселина Зафирова обича сама да акомпанира, докато изработва оперните арии и ансамбли. Познава целият класически оперен репертуар, с което винаги удивлява своите възпитаници. Ще чуем пиеса в сол минор за кларинет и пиано от Едмонд Пара. Изпълнява Давид Кокончев кларинет от 11-ти клас. Акомпанира Светлана Панайотова. Thank you.
фестивалите продължава с исторически бележки за първите преподаватели и основоположници на музикалното училище във Варна. Найден Найденов е музикален деец с по-различен авторитет и облик. Когато започва работа в училище, той вече има опит като организатор на летните музикални тържества от 1926 година, известен е като оркестров диригент и клавирен педагог. При него започват обучението си по пиано някои от дългогодишните преподаватели на училището, като Веселина Зафирова, Надежда Станчева-Маринова и Иванка Панкова. Неговата личност олицетворява приемственост от дълголетните музикални традиции на Варна към по-нова съвременна организация на музикалното образование. Работата му като преподавател и директор остава траен отпечатък в представителната концертна дейност на училището. Мила Михайлова отдава таланта си на клавирната педагогика. Тя проявява едновременно безкомпромисност и вдъхновено търсене на вярната интерпретация. Пословична е нейната сдържаност в оценката и нейната отговорност в работата. За нас тя ще остане образец на фин музикант и деликатен човек, споделят колегите й. Тя е първият ръководител на клавирната група в историята на училището. Наред с педагогическата си дейност се изявява и като изпълнител, свири на живо пред микрофона на Радио Варна и концертира в първите камерни състави от преподаватели на училището. А сега нека чуем Буколики за пиано от Витолд Лютославски. Изпълнява Добромир Ценов, 11-ти клас.
Вие сте на вълните на Радио Варна с предаването Фестивалите. Продължаваме да ви разказваме за историята на музикалното училище във Варна. По-малко от година след основаването на училището, инструменталните специалности се разширяват като обхват, допълния партитурен списък на инструментите в оркестъра. Преподавателският колектив прогресивно нараства през годините, а наред с него и броя на учениците в музикалното училище. Сегашният творчески облик на училището се различава от първоначалния поради широкия спектър от нови специалности, разкрити през последните две десетилетия. От 1990 година се въвежда специалността класически танц, а от 1992 – изобразително изкуство. Поради разнообразието на изкуствата, изучавани в училището, през 1997 година с заповед на министъра на Министерство на образованието, музикалното училище е преобразувано в училище по изкуствата. Училището продължава да се развива и през последното десетилетие. От 2002 година са разкрити фолклорните специалности от български народни инструменти. През 2003 – българско народно пеене, а от 2008 година – поп и джаз пеене. От януари 2004 година училището по изкуствата получава статут на Национално училище по изкуствата, което е първото извън столичното национално училище. А сега нека чуем тамбурин за флейта и пиано от Франсуа Жозеф Госек в изпълнение на Кристиан Николов, флейта от 7 клас. Акомпанира Звезделина Коларова от 10 клас. Предаването Фестивалите продължава с факти от историята на Националното училище по изкуствата Добри Христов във Варна. Концертната дейност на училището започва с първите изяви, паметни за историята на училището, на солисти ученици с симфонични акомпанименти. На 1 юни 1946 година, дирижиран от Найден Найденов, а на 8 юни 1948 година с Държавния симфоничен оркестър, изнесен на открито под диригентството на Руслан Райчев. От 28 май 1951 година под ръководството на диригента Емил Главанаков и солисти ученици се поставя началото на ежегодни съвместни концерти с Варненска филхармония, превърнати в празници, очаквани от цялата музикална общественост на града. Тази традиция продължава с други диригенти и до днес. Традицията наистина е жива и 68 години вече учителите и учениците от Националното училище по изкуствата Добри Христов във Варна продължават делото на основателите, развивайки творческия потенциал на младите хора, като запазват приемствеността между поколенията и отстояват стойностното в изкуството. Продължаваме с унгарски танц номер 7 за пиано на 4 ръце от Йоханес Брамс. Изпълняват Звезделина Коларова от 10 клас и Йоана Райчева от 9 клас. Thank you.
Вие сте на вълните на Радио Варна. В предаването Фестивалите днес отбелязваме патронния празник на Националното училище по изкуствата Добри Христов във Варна. Не можем да не споменем няколко думи и за патрона на училището. Добри Христов завършва гимназия и работи като основен учител във Варна. Той е съосновател и диригент на музикалното дружество Гусла в града. През 1900-та година заминава за Прага, където завършва Пражката консерватория с преподаватели Антонин Дворжак и Йозеф Сук. След завръщането си от Прага, осъзнавайки, че най-ценният капитал за една държава са нейните граждани, той се отдава на учителското поприще, за да възпитава децата на любов към музиката. Работи като основен и гимназиален учител по музика във Варна и по-късно в София, където е преподавател и директор на Държавното музикално училище Любомир Пипков. Педагогическата дейност е основна за Добри Христов, но освен това той е един от най-видните изследователи на българския музикален фолклор. Свързан с светските и църковни хорове, значителна част от творчеството си посвещава на хоровата и соловата песен. Между първите му произведения са китките «Лиляна мума хубава» и «Пусти моми жеравненки». След завръщането си от Прага разработва български песни от Македония – «Дафино вино», «Леле Яно» и други. Много от тях са предназначени за мъжки хор и са поместени в сборника му «Македонски песни» от 1923 година. Близки по звучение са и авторските му песни «Пирин планина», чиято мелодия Марин Големинов използва за тема в симфоничните си вариации. Около средата на 20-те години се насочва към образци от родопския край Софийско, «Слана падна гане» и «Ерген дядо» и други песни, които хармонизира за смесен хор. Сега предстои да чуем 5 пиеси за две цигулки и пиано от Дмитрий Шостакович. Изпълняват Александър и Мартин Зайранови – цигулки и Емил Бладжиев – пиано. Документален запис от техния съвместен концерт в предаването Фестивалите от 17 ноември тази година. Thank you.
беше всичко за днес в предаването Фестивалите. Ще бъдем отново заедно следващата неделя по същото време. Екипът на предаването Руми Петрова и музикалният редактор Кремена Георгиева ви пожелават спокойна неделна вечер.